т.е. власи, които са живели в Македония. Значи в сайта на манастира Тисмана и в момента пише, че Разбира е влак се. от Македония. Разбира се, да. Но един българския происход, според мен, на Никодим е... Ясен. Да, ясен, защото той е роден в Прилеп. Известно е, че Прилеп е един етнически български град. Той е роден в първата четвърт на 14 век, когато наистина българското население в Прилеп е неоспоримо. Така, в момента че, е неоспоримо, но за 14 век какво да говорим? Ако неговата майка е била славянка, както пише в неговото житие, тя не може да бъде никаква друга, освен българка. Естествено. Може би баща му е бил грък и затова в сръбската житийна, сръбските жития го наричат Никодим Гърчич. То само на едно място, но това Гърчич не се знае дали идва от него. Киприян го наричат грък и сърбина, в крайна сметка е българин. Значи по това време, може би в сръбската понятийна система, гръцки земи са бившите български земи, които Сърбия отнела от Византия. Така че това също е спорно, но той е знаел чудесно гръцки език, това няма никакво съмнение. Той не само, че е знаел гръцки преводач, език, да, той е бил и с изключително високо образование, което се потвърждава от това, че в сръбските жития той е наречен любомъдрия поп Никодим, силен в книгите, още по-силен в словото, на въпросите и отговорите. Това е една късна икона, която е от манастира Тисмана, където той е с една сърничка. Да. Много така интересна някаква интерпретация на Никодим Тисмански. Значи манастира Тисмана, аз за съжаление не съм ходил там. Вие може да ни разкажете нещо повече. Нямаме и просто освен снимки няма какво друго да покажем, но ще стигнем до Тисмана. Нека да започнем. Значи показахме откъде произлиза, че е българин, в което няма съмнение. Значи във вашата дисертация има един много важен момент, който до сега никой не му беше обърнал внимание. Това е, че той всъщност е ученик на Григорий Синаид, което е логично да бъде, но просто вие го доказвате категорично. Според мен той приема исихазма именно в Парория, защото... Тоест в Странджа. Защото там е посветен и в тайните на нестенарството, което следва той много умело използва, за да демонстрира силата на православната вяра пред един католически крал, като Людовик Велики във Видин, когато през 1365 година Видин е завладян от унгарската армия. Значи Видин е завладян, драги зрители. Хората от Видин това го знаят, разбира се, които се интересуват повече от историята на своя роден край. Тогава францискански мисионери се опитват да покатоличат цялото население на Виденското царство. То е 600 000 души. И дори така успяват в някакъв с насилие, разбира се. Единственият човек, който им се... Цар Иван след Семир, разбира се, е пленен, отведен е в Хърватско, в един замък. Но този, който всъщност се изправя срещу католическата експанзия, е Никодим. Какво търси той във Виденското царство? Това е много интересно и неизвестно. Нека да започнем от начало. Да. Значи, има писмени извори, че той е бил игумен на Лесновския манастир. И в този Лесновски манастир през 1353 година той превежда паренесеса на Исак Сирин. Ето го, това е манастира на свети Гаврил Лесновски, един много почитан български светец в Македония, на практика в Кюстендилско, но в тази част, която днес е в Македония. Интересно, че когато е бил игумен на този манастир, той се подписва като Никодим Карпатик. И това прозвище говори, че той е много пъти е минавал Дунава. На север от Дунава той е обикалял тези територии. И, като мисионер, може би. Като мисионер, разбира се, че като мисионер. И именно оттам идва, според мен, това прозвище Карпатик. Защото много интересно прозвище. Да, това е прозвище. На практика, това е до вашата книга, реално погледнато не беше известно. След това... Лесновския му период, нали... Да. След това във Виденското царство
е доказан. А в Студеница доказ... кога е бил? Вие също споменавате, че той е бил в известния пък сръбски манастир, да, но в който пак е имало български монаси. Студеница или Студеница? Студеница, това е, може би, най... Не може би, а най-големия книжовен център, религиозен книжовен център за Сърбия. Той не е случайен, да, манастир. Има писмени извори, че той е бил в Студеница и там монасите го наричат Великия архимандрит и игумен Никодим. С едно голямо уважение към него. Вероятно, това е бил, е бил в този манастир вече към края на живота си. Тоест, след като е станал, след като е основал Тесманския манастир. Впрочем, той не е бил само в Студеница, той е бил дори и в Италия с някаква мисия. Това се доказва от едно писмо, което наскоро беше намерено в архивите в Брашов и публикувано от един изследовател. Това е едно писмо, написано от ученика на Никодим Павел до своя учител, който се намира някъде в Италия. Това е много интересно, тъй като... Ето как се обяснява наличието на неговото второ четверо евангелие в Апостолическата библиотека във Ватикана, което е написано от същия поп Никодим, който е написал и първата книга, първото четверо евангелие, написано на влашка земя, което сега се пази в музея по изкуствата в Букурещ, като един от най-големите паметници на миниатюрата в, да, Румъния. Значи просто виждаме една личност наистина много голяма, драги зрители, наистина с общо православни мащаби, с, и всъщност и не само православни, виждаме, това е едно време на активни контакти с Западна Европа, има идея за Уния, има различни преговори, обикновено много така през наедо се обясняват тези неща, но ние правихме едно предаване с колегата Иван Тютюнджиев, който между другото наскоро стана професор и аз искам специално да го поздравя. Именно за тези лагери в българската и в византийската църква има хора, които са за уния, има хора, които са просто за един умерен компромис или пък които са на принципни позиции. И сихастите всъщност са най-активните, да, в тези най- преговори, разбира... в тези разговори, дебати, обсъждания. Когато исихазма става официална идеология на църквата, исихастите проявяват една изключителна обществена активност. Те създават много духовни връзки в сред църковния елит на Балканите и един от хората, които създават тези връзки, това е Никодим. Той проявява изключителна активност, създава толкова много манастири, че дори е очудващо. Аз съм намерила сигурни данни за 7 такива манастира, но легендите в Румъния говорят за много повече манастири. Между другото, пък в житието на св. Исаия Сирски се твърди, че пък Исаия също е осигурявал някаква помощ за Никодим. Тоест, да, виждаме едни много интересни контакти между всичките тези дейци. Разбира се, Никодим е човек, който е имал контакти с големите религиозни интелектуалци на средновековието, като започнем от цареградския патриарх Филотей, да, с българския патриарх Евтимий, с когото си разменят и писма, има запазена, за съжаление, не писмата на Никодим, а отговорите на патриарх Евтимий до Никодим. Виждаме, че пък Никодим е смятал Евтимий за човека, който може да даде отговор, в смисъл, че е признавал неговото старшинство, независимо, че влашката митрополия е подчинена на Константинопол, той контактува с Търново, с Търновския. Да, точно така. Той не се обръща с тези въпроси, които са го вълнували от философско и от канонично естество, да, към цареградския патриарх, а точно към патриарх Евтимий. Никодим поддържа, е бил много близък с Исай Серски, много близък с българския патриарх Ефрем, който, да, тогава е патриарх на Сърбия, да, също българин по происход, с много владетели, с всички влашки войводи по негово време, започвайки от Владислав I, Радо Негро и Мирча Стария. Нека да покажем били... Мирчо... Да. Мирчо това Войвода е един от много силните влашки владетели. Той става легендарен в историята с това, че успява да победи турците в две сражения. Особено и... битката при Ровине. Ровине, да, да.
в битката при Ровен, където намира смъртта си Кралин Марко. Кралин Марко и Константин Деянов също. Да. Турските васали там загиват. Да.